Хей, здравейте! Аз така само да се похваля, защото пак идвам от Спиди. Какво си напазарувахме от Aquasource? Ами, има промоция на витамин D. Така много какъв да е органичен витамин D. С него няма предозиране, не се притеснявайте, хора. И сега е точният момент да го приемате, защото той е много полезен. И ако си мислите, че лятото, като сте се пекли цяло лято и сте се мазали, вие по този начин спирате витамин D да го приемате. Така че по-добре в този вариант на капсулки. Приемайте си го. Както казах, няма предозиране, тъй като е органичен. Тялото си взима толкова, колкото му трябва, а другото си отива през, така да се каже, нашата отделителна система. Така че това ви препоръчвам. Друго, което сме си взели с моята съпруга, решихме, след като мина лятото, малко така на разтоварващ режим. Това е Lighten Up, това е шейк, нали? Има фибри вътре и сега съдържанието не мога да ви го изброям, но уникален с една активийка и една мерителна лъжичка от Lighten Up. Така си обядваме, малко разтоварваща програма, защото лятото си позволявахме доста търпър неща и така малко да се прочистим. Така, какво правим ние в нашето семейство? Задължително си вземем водорасли Афа, супер храна номер 1 в света. Знаете колко много ви говорим за тази уникална храна. Приема се от организма близо на 100%, така че има много полезности, над 2000 ензима и какво ли още не, цялата Менделеева таблица. Няма да ви я хваля повече. И какво друго? Другото е коластра, задължително колактив 3, за да поддържаме нашия имунитет така както ние желаем. Пасивен и активен имунитет с зелена енергия, разбира се. Готови сме подготвяме се за зимата стабилно, така че заповядай, зимо, идвай, ние сме готови с моята съпруга. Така че ако това видео ви е харесало и съм ви дал полезна информация, може да го споделите, може да харесате и нашата страница Гергана Илия Борисови на кирилица. Попълнете и формата за заявка за абсолютно безплатна консултация с нас. Това е. Приятен и благословен ден!